Hello. Full contact. No contact. Enter. Вярваш ли, че душата може да живее няколко живота? Убедена съм. А ти? Никога не съм се замислял на това, докато... No full contact. И... Странно е, но... Но те помня. И не само съзнанието ми. Сърцето ми също те помни. Моето сърце също те помня, Лукас. I don't know. Забавно е.